Здравейте! С единствената здравна телевизия Код Хелт ТВ. С мен Маги Ангелова и рубриката Психолог дома. Продължаваме с нашите въпроси и споделения с моят гост Ивайла Бакалова. Ива, искам така, той малко и провокативен звучи този въпрос, но често така и аз се позамислям свързано с него. Защо нагона към смъртта е по-силен, като в нагона към смъртта ни фиксирам само конкретната буквална смъртта, разрушението, лъжата, подкрепата на този лошият бог, нали, по някакъв начин. Защо излиза, че е по-важен? Още Фройд, след като описва в неговата си теория, в един момент самия той казва, че нагона към живота не е толкова стимулиращ, колкото нагона към смъртта и разрухата. И вие, преминавайки също през един такъв път на сблъсъка с нарушения, с нараненост, с нечистота, с зловредност, това е един такъв сериозен сблъсък. И доста от тези процеси продължават да съществуват все още и да бъдат актуални, както взаимоотношенията, така и на всяки други нива. Моето мнение е, че винаги в света ще се бори доброто и злото. Не само в света, и във всеки един от нас. Mm-hmm. Ние притежаваме и добро и зло. Никой не се... нали, това зло понякога ти го придобиваш по пътя си, като решаваш кого да храниш. Ако храниш... Кой вълк да храниш? Ако храниш доброто, или, нали, доброто вълче в себе си, ще вървиш към добро. Ако храниш лошото, ще вървиш към лошо. Това, което ми е изключително болезнено, че виждам, че в последно време тук в България повече се унищожава, отколкото се гради. Ако ти кажа, че преди няколко дена си зададах въпрос, защо ми е тежко, защо вечер се прибирам изтощена, изтощена, не съм заредена, чувствам се убита. И всъщност той отговор е много лесен и много прост, понеже за последните няколко месеца аз не градя нищо ново, ние пазим от това, че някой друг руши това, което сме градили доста години. И понеже аз последните 1-2 месеца дойде една нова идея и започнах да правя нещо ново. Нали, то е пак, нали, бизнес начинание. И забелязах как последните няколко дена се прибирах ентусиазирана, измислях лого на компанията, правихме, нали, платформа. А можеш ли да не споделиш? Това е по-нататък. Не е толкова интересно, така или иначе. Добре, също ще кажа, човек, с който живея, се занимава с заведения, има вече доста в София и просто забелязах последните месеци, че по-скоро здравословното хранене и бързото хранене върви повече. Mm-hmm. Не ресторанти като ресторанти, по-скоро нещо като здравословно бързо хранене. И затова ми дойде идея да създадем нещо ново, което ще ви разкажа, нали, по-нататък. Между другото, ще е интересно, защото вие сте телевизия за здраве. Точно така. И се усетих, че съм много ентусиазирана, просто защото съм започнала пак да създавам нещо. Последните месеци за мене бяха свързани с отбраняване, защитаване, бранене на това, което един човек е създал за целия си живот. И в един момент някой друг идва и казва: ти не си платил данък спокойствие и ние сега тук ще го съсипем. И на твоя въпрос, защо злото е повече, просто защото като че ли го храним повече. Аз избрах да отговарям на всичко това с позитивизъм и с любов. И когато се сблъскам с такова нещо, то е ежедневие, аз просто нали, тайничко си казвам спокойно и всъщност аз ги съжалявам тези хора, защото злобата, лошотията
тя изяжда самия теб. Когато не приемеш една лоша дума, няма как, когато не я чуеш, тя няма как да те засегне или някакво действие. Така че да, храним повече, за съжаление, лошата част от нас и докато това не се промени, ще ни е много трудно да вървим напред. То ние вървим някакси, защото той живота си тече и динамиката съществува, но човешката ни карма... Не еволюираме. Това да съществуваме не означава, че живеем нормално. Имах една идея, която трябваше да стартира септември. Аз съм си говорила с теб, споделяла съм ти. Тя е свързана с едно хоби, което е от много години. И по-скоро исках да започна да помагам на хората и всичко това, което съм научила, това, което ме е интересувало и това, което правя с любов от много години, да го подаря на хората. Но, за съжаление, тези събития просто тотално промениха плановете. Това не означава, че няма да го направя. Имам приятелка, от която живее в Щатите и лека по лека ще се прибира към България, защото още Ванга е казала, че всички българи, които живеят в чужбина, лека по лека след 2022 трябва да се приберат, защото ние сме имаме благословена земя и тепърва ще откриваме нейните богатства. Да, така е. А тази приятелка, с нея нещо специално ще правите или просто така го усетих аз, или просто споменаваш, че българите се завръщат към корена си? Имам идея. Тя е много успешен астролог в чужбина. И имаме идея да направим нещото, което да е по-скоро подарък за хората, които се интересуват от духовното. Още един нов проект, което е хубаво. Той е много по-специален от този, който ви разказах. Нали, той не е и толкова важен. Той е много по-специален, защото е по-скоро свързан с нещо, което бихме искали да оставим след нас. Тя е много успешен астролог, един от най-добрите в Щатите и каза, че от тук нататък не иска да работи за материално. Тя е най-нематериалният човек, който познавам. Иска да направим нещо, което да оставим тук в България и това ще си го говорим по-нататък. Но да. Значи мога да се възползвам да ви поканя, за да бъде споделена тази идея, която... С най-голямо удоволствие. Живот и здраве, се надявам в някакъв момент да имам възможност да спра да водя битки несъществени с хора, които... не създават нищо добро, за да мога да имам време да се фокусирам малко в нещо по-позитивно и аз искам и се да мога да давам, не да се пазиш и да се браниш, искам и се да мога да създавам и да правя нещо. Твоето хоби е астрологията. Моето хоби е астрологията, да. Погледа ли моята карта? Аз твоята карта я знам на Изус. Искаш ли да разкажа пред хората? Маги, ти си перфектния психолог. Твоята луна е в Дева. Изключително прецизна. Така създадена да служиш на хората, да помагаш. Тя е в съвпад с Сатурн, което означава, че ти ще преминеш през много тежки изпитания емоционални, но благодарение на тези изпитания ти после ще можеш да дадеш много на хората и някак си също да подариш твой опит. Нали? Да. Нали, хората са казали... Имах такъв един урок, който ти току-що споменаваш по тази тема. Защото от много дълги години съм в практиката и много малко почивка си давах. В един момент стигнах до едно така... една приумора в работата си и влязах в един такъв мечтателен блян да се пенсионирам рано. И тръгнах да работя в този план, да правя едни избори, инвестиции с цел ранното ми пенсиониране и повече да не работя. Каквото съм свършила до тук. Само че, както казваш, ти моята карта... Аз ти го казах още тогава, но ти не ме послуша. Да, не те послушах, защото бях убедена, че ще го реализирам.
Аз ти го казах още тогава. Значи тази луна в Дева иска непрестанно, като непрестанно да служиш на хората. Тя е перфекционист, тя е точна, коректна, но искам непрестанно да можеш да си в услуга. И когато ти искаш да го отнемеш това, няма как. Да, реших да го заобиколи и да го пренапиша по нов начин, но дойде една сериозна кастрация на моята лична криза и урок да загубя толкова много, че да се налага още повече да работя. Това аз си спомням, че ти казах, че това ти е подарък. Помниш ли? Това ти е подарък, защото първо ти и Слънцето ти е в Козирог, Марс ти е в Козирог. Слънцето там дава едно желание за работа и за самоусъвършенстване. Това е една от най-амбициозните. И така, този знак е доста подреден, структуриран. Той иска структури, иска законност, справедливост. И ти, работейки, ще си направиш пак твоите структури и си мисля, че просто живота не иска да те отнема от хората, на които би могла да помогнеш. Да. Когато влизаш в комфортната си зона, всъщност ти губиш много, защото спираш да се развиваш. И Господ по някакъв начин енергията ти каза, Маги, така. Леко те срита по дупето и каза, не е време да почиваш. Да, добър ритник, не е време да почиваш и пенсионирането ти ще е на по-късна възраст. Още очакваме от теб, така че аз наистина смятам... Беше труден период, така е, на този урок. Труден, но точно в трудностите се раждат най-великите неща. Ние, хората, които разбират от астрология, знаят, че при квадратури са най-големите постижения, просто с повече усилия. При Сатурнови транзити, които са много трудни, всъщност полагаш най-стабилни основи. При Юпитерови, които са леки, късмет, ти тогава толкова много разчиташ на късмет, че не полагаш усилия и всичко, което е направено без усилия, то е много краткотрайно. Така че един успех, едно евалиране, всичко минава през болка, през сериозни трудности, но за сметка на това ще имаш много по-стабилна основа. Благодаря ти за анализа. И така, вървим към нашия финал, но искам да ти попитам, обръщал ли се психолог към психолог в трудни моменти и смяташ ли, че е нужно все повече да се разгръща превенцията и грижата за психичното здраве? Защото много обръщаме този фокус, да няма срам в търсенето на тези наши услуги, да може повече да се говори за тях, да се въвежда дори в училищата. Има много литература по темата, но така сякаш много хора все още се притесняват да стигат до това да се консултират с психолог. Или ги е срам да признаят подобно тяхно търсене? Ти ме познаваш много добре и знаеш, че при всяка моя криза аз съм се съветвала с теб. Така че да, обръщала съм се и ние сме били приятелки. Ние сме приятелки, но аз също съм ти търсила и професионален съвет. Аз съм доста търсещ човек. Постоянно чета. Опитвам се да намирам грешките и да търся нещата в дълбочина. И да, смятам, че е много полезно за хората при проблем да се обръщат към психолог, защото всъщност емоционалното, психично здраве, според мен е по-важно дори от физическото, защото от емоцията, стреса, страховете, по-скоро те предизвикват всички болести и всъщност ако си в мир със себе си, ако си спокоен, ако умееш да се справиш с този стрес и с болка и винаги ще го има, всъщност тогава ще се разболяваш много по-малко. Аз съм така доста многопластова. Да, такава си. На моменти съм в крайности, на моменти аз съм преживявала катарзиси, но пак казвам, точно в тези моменти всъщност намираш себе си
И всъщност човек не се определя по това, това, което определя един човек е как се изправя, след като е паднал, как преминава през, в момент, в който му е тежко. Всички знаем и имаме приятели, които са до нас, когато всичко е наред и са много малко тези, които остават, когато е трудно. Така че всъщност едни такива периоди са изключително полезни за самия теб. Какво искаш да кажеш така и към на финала през темата на любовта и да преминем заедно през препятствията на твоят партньор, който физически не може да е до теб, но вие сте близко по сърце. Какво искаш да му кажеш на него през твоето сърце и твоето присъствие? Аз съм му казвала много неща за тези изминали 7 месеца. Това, което като че ли е най-важно, че след всичко това аз се влюбих по-силно в него. Това като че ли направи връзката ни по-силна и по-истинска, защото аз го видях в момент, когато му е взета свободата, той са му взели всичко. И не говоря за материално, защото когато ти вземат свободата, и то насилствено, без никаква справедливост, тогава всъщност аз смятам, че човек се показва такъв какъвто е в два момента. Когато има всичко и когато няма нищо. Това, което искам да му кажа, е, че аз безкрайно го обичам и че всъщност този период за нас е подарък. И след време, месец, два, три година, все едно, ние ще се смеем на това и от всичките камъни, които са хвърлили по нас, ние ще си построим не къща, а замък, понеже камъните са доста. Благодаря ти. Прекрасни думи за финал. Имайте хубав ден. Обичайте да обичате. Чао от мен, Маги Ангелова, и моят гост Ивайла Бакалова.